Кръводарителска акция под надслов да запретнем ръкави, да спасим живот се състоя от 8.30 до 12.30 часа в комплекса за социални услуги за деца и семейства на Сдружение Самаряни. Там медицински екип от районния център по трансфузионна хематология бе на разположение на всички, които дариха кръв доброволно и безвъзмезно. От 27 заявили желанието си да станат доброволни кръводарители, 24-ма бяха одобрени от медицинския екип. По принцип всички кръводарителски акции се правят с цел да се набере безвъзмездно достатъчно кръв, която да покрие нуждите на трансфузиционните кръвни центрове за пациенти, които имат нужда от спешно или планирано кръвопреливане. На ден между 500 и 600 човека в България, от които 200 деца, имат нужда от такова преливане, което включва от катастрофи, пострадали от катастрофи, хора с трансплантирани органи, с редки болести, раков болни и така нататък. Поне два пъти в годината Сдружение Самаряни прави кръводарителски кампании, в които се включва и Сдружение Моята е община. На 1000 нуждаещи се от кръвопреливане, желащите да дарят са едва 22-ма, сочи статистиката. Към този момент човешката кръв няма аналог в световен мащаб и това я прави безценна, смятат организаторите на доброволната инициатива. Грамота получи и Магдалена Василева. Защо решихте да дарите кръв? Защото много хора се нуждаят от кръв. А това за кръв? Да, за пръв път ми. Се чувствам много добре даже. Каква кръвна група сте? Б. А имате ли намерение да дарявате по-често? Естествено, да. 14 юни е световен ден на доброволния кръводарител, защото на тази дата е роден носителя на Нобелова награда Карл Ландштайнер, открил през 1900 година системата А, Б и нулева кръвни групи, спасила милиони човешки животи.